Здравейте, аз съм Васил Стоянов от BetaTrader. Днес ще говорим за доклада за спекулативните позиции от пазара на фьючерси. Най-напред да кажа защо е важен. Когато започна последния спад при британския паунд и при еврото, имаше преди това по-силни разпродажби от големите спекуланти, чието позиции виждаме в този доклад. Как може да го намериме? Ако не ви се чака, той обикновено бива публикуван в определени сайтове, но ако не ви се чака, още в петък вечерта отивате на тази страница на CFTC Market Reports, Commitment of Traders и сваляте ето до тук. Натискате Long Format и сваляте надолу, докато започнат валутните фьючерси. Най-напред започва доклада с руската рубла. Ето виждаме. След това канадския долар. Какво ни интересува тук? Интересува ни общия отворен интерес, open интерес. Дългите позиции на тази група, non-commercial, това са големите спекуланти. Дългата позиция, къста позиция, както и промяната. Другите големи групи commercial, това са обикновено хеджери, които искат да застраховат валутния риск, така че те не търгуват от спекулативна цел, и non-reportable, които са малките спекуланти, обикновено са така грешно настроени за пазара. Това е най-важната група, която трябва да следиме. Ако искате да научите повече подробности по темата, участвайте на нашия вебинар в Active Trades. Какво ще разгледаме? Там ще разгледаме сайтове, от които може да следиме графично как се променя цената и как се променят не само нетната позиция и отворен интерес, а може да следиме как се променят само дългите, само късите позиции на всички групи спекуланти. Подчертавам, че това са безплатни сайтове. Обикновено тази информация в повечето случаи е платена. За мен всеки уважава себе си трейдър трябва да включи този доклад към арсенала си, защото има много силна корелация с движението на валутните двойки. Другото нещо, което ще разгледаме, е една популярна система на Лари Уилямс, който използва COT индекс, разработен от него, и включва отворен интерес и една пълзяща средна. Затова не пропускайте предстоящия вебинар.